точки. И трети отбор са отбор ракета. Призовавам за всички да бъдем много послушни. Ще декласираме участниците в състезанието, които се държат неприлично и подсказват. Много моля, внимавайте. И така. Старт. Само че ето. Така, дай Калоянчо на първия твоя маркер, отвори го, Гошко. Всеки предава маркера на своя отбор. Така, готови? Старт! Така, след това ще провериме. Вижте отбор ракета, комета, стрела, комета, ракета. Сега, внимание, добре, продължаваме. Моля! Що? Добре, достатъчно дечица, сега ще видим кой е решил, кой отбор, колко точки има верни. Трябва да направим проверка за целта, седете всички по местата си, ще проверяваме заедно. Да, хайде с червения да проверяваме. Така, ще запазите ли тишина да проверим задачите? Добре. И така, започваме с отбор стрела. Внимавай всички. Вярно ли е, че 11 плюс 7 е 18? 14 плюс 3 17 ли е? 18 минус 12? Я внимавай. Имаме 8 единици минус 2 единици. Колко е? 6. И една десетица минус една десетица 0. Значи грешен отговор. 19 минус 4, вярно ли е, че е 16 деца? Я да видим не. 9 минус 4, колко е? Колко е 9 минус? 5, разбира се. И една десетичка, 15. Така, продължаваме. 12 плюс 3, вярно ли е, че е 15? 17 минус 14, вярно ли е, че е 3? Да. Значи в отбор стрела имаме 1, 2, 3, 4 точки. Така, продължаваме с отбор комета. Вярно ли е, че 18 минус 6 е 12? 15 минус 12, вярно ли е, че е 13? Как е? 13 плюс 3, 16, 10 плюс 4, 14, 19 минус 14, 5 е? 16 минус 3, 13. Вярно е? Тук имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6 точки. И продължаваме с отбор ракета. Запазете тишина, много бързо се да се радват. Трябва да бъдете послушни. Внимавай всички, прави проверка. 19 минус 7, вярно ли е, че е 2? Яда. 9 минус 7, 2 единички. И една десетичка, значи са сгрешили. Значи тук имаме една грешка. 17 минус 12, 5 ли е, дечица? 7 единици минус 2 единици, 5 единици. Една десетица минус една десетица 0, вярно е? Така, я да видим тук сега. 4 единици плюс 3 единици е 7 и една десетица 17, втора грешка. 10 плюс 6 е 16. 18 минус 11 е 17 и 15 минус 13. Я да видим. 5 единици минус 3 единици, 2, 1 минус 1, 0. Значи верни са само 1, 2 точки.
И така, на първо място и победител в състезанието е отбор Кометата. 6 точки. На второ място отбор